Плаче покривът. Дъжд из ведро се излива над старата дядова къща. Плаче покривът, сълзи пролива и старите спомени връща. Спомня се, тихо припява за горската глъч под чердака, стени за детската врява, от ранни зори чак до мрака. Плаче за хубава булка, зашетала рано на двора, за детската шарена люлка, за младото конче в обора. Плаче за ружа червена, за мирис на хляба изпечен, за тежка софра наредена, за вино, за гайди, за песен, за жълта дюлена есен, за дъхна тютюнева низа, за грозди брано с песен, за потната таткова риза. Шушни капчукът припомня, време отминало вече. Няма я пълната стомна, отдавна водата изтече. Покривът сълзи пролива, тъжно скарибуцат гредите. Този дъжд всичко отмива, тук ще останат тревите.